честит празник! На 6 май вие сте със специалното студио, посветено на Деня на храбростта и празника на българската армия. Честит празник и от мен! Гергьовден е най-големият пролетен празник на българите, наред с Великден, който бележи началото на лятото и новата стопанска година. Почитаме Свети Георги, който в народните представи е покровител на овчарите и стадата. Хиляди българи, кръстени на светеца, днес имат имен ден да са честити и да носят с гордост името си. Вижте какво предстои в днешното празнично студио Денят на храбростта. В специалното ни студио Денят на храбростта очаквайте. Какво е да носиш името на Свети Георги? Говорят имениците доцент Георги Бардаров и професор Георги Рачев. Най-старото ни бойно отличие от освобождението на сам, орденът за храброст, за какво е връчван и кои са неговите носители. Армията в помощ на хората. Как военните помагат на цивилното население в мирно време по суша, въздух и вода. За днешните предизвикателства, за войната и мира, говорят министър Димитър Стоянов и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Ръководителят на парада тази година, командирът на сухопътните войски, генерал-майор Деян Дешков, за върха в кариерата, който може да постигне един офицер. Специално – охраната на българското небе между МиГ-29 и F-16 с началника на авиобаза граф Игнатиево, бригаден генерал Николай Русев. И още – бившите министри на отбраната Ангел Найденов и Тодор Тагарев, бившия шеф на генералния щаб генерал Константин Попов и професор Димитър Недялков от Военната академия Георги Сава Раковски в специалното студио на BTV Денят на храбростта. След 3-годишно прекъсване българската армия ще има отново парад. BTV ще ви го покаже наживо, а преди това ще видим и тържествения водосвет на бойните знамена и знамената светини. Точно така, Румен Скрински ще бъде на площад княз Александър I. Да видим какво се случва в момента там. Румен, здравей и честит празник! Честит празник! Добро утро, колеги! Честит празник! Честит празник и на нашите зрители! В очакване сме на представителните роти на българската армия да се построят за парада, както и бойните единици на техниката по земя и въздух. Припомням ви, че последният парад беше през 2019-та. Заради пандемията от COVID-19 обаче 3 години вместо парад, армията ни честваше своя празник с демонстрации на способностите на въоръжените ни сили. Тази година парадът се завръща в центъра на столицата, където освен официалните лица ще могат да присъстват и граждани. Веднага трябва да кажем, че техниката се очаква да пристигне по Цариградско шосе и ще се върне по него. Затова центърът на София е затворен от тази нощ от 1 часа за престой и паркиране на превозни средства до приключване на мероприятието. Гражданите, които искат да наблюдават парада тук при нас, трябва да имат предвид, че заради мерките за сигурност са затворени и близките булеварди и улици около площад Александър I. Виждате ги на картата. След 8:30 часа тази сутрин всеки, който желая да наблюдава мероприятието, ще може да присъства, като премине през контролните пунктове за проверка, където ще бъде проверяван с детектори и скенери за огнестрелни и хладни оръжия, експлозиви и други пиротехнически изделия. А какво ще бъде времето и дали небето ще позволи пък да видим самолетите и вертолетите на българската армия, ще разберем сега от Стаси Цалова, която е заедно с военния метеоролог, полковник доктор Румен Райков. Добро утро и честит празник! Добро утро и честит празник! Да, тук съм с полковник доктор Румен Райков, който ще ни каже, ще има ли авиация днес. Добро утро и честит празник на всички! Да, ще има авиация, въпреки че преди малко се заоблачи значително над столицата. Облачността е с висок долен край. Очакваме да се разкъса в периода между 10:30 и 11:30, когато ще се провежда парада, така че да прелети и въздушния компонент на парада, което е най-зрелищната част от това празненство. Тези облаци, те са дори разкъсани. С какво могат да попречат на авиацията всъщност? В случая тези няма да попречат, но по принцип правилата за безопасност в българските ВВС не разрешават да се извършват групови прелети, какъвто е случая, нали, на различни видове на самолети и вертолети, когато те не са в участниците в групата не са в непрекъснат визуален контакт. Тоест, ако има облаци, те ще се загубят. Това е опасно както за тях, така за техниката, така и за гражданите на София и за инфраструктурата. Затова правилата се спазват. И така от 27 проведени парада до сега, въздушният компонент не е прилетал на 5 случая поради такива причини. И в
този случай прилита само хеликоптер, който носи националния флаг или хеликоптерната група. Могат да видят нашите зрители как тече подготовката. Точно тук, където сме ние, на военния клуб, ще бъде подготвена цялата техника, която ще се движи към площадата Батенберг по време на парада. Напомням часовете. Парада започва точно в 10:30 и ще завърши точно в 11:15. Към полковник доктор Румен Райков. Как да бъдат облечени всички, които решат днес да бъдат на парада? Днес е по-хладно от обикновено, но е било и по-студено на тази дата, така че до обяд трябва да сме малко с по-така зимни дрехи, след обяд може и по-къс ръкав. Така че това време около 6 май се характеризира с изключителна променливост, трудно за предсказване, трудно за осигуряване, но нека да си пожелаем до обяд да позволи прилитането на въздушния компонент, а след обяд нека да има дъжд там, където трябва, защото, както се казва, всяка капка дъжд е жълтица, голяма капка, голяма жълтица и дъжд през май, плодородие без край, както казват в народната метеорология. С този прекрасен финал ви оставям сега, за да видим прогнозата за времето. Искам да призова всички, които ще дойдат на парада, да продължат днешния празник и с посещение във Военно-историческия музей, който ще бъде безплатен. Ще има войнишка, боб чорба и духов оркестър. След обед ще се затопли до 18-23 градуса. Освен слънчеви часове, ще имаме и увеличение на облачността днес. Само на отделни места за кратко ще вали. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. В източната половина на България вятърът ще се усилва и повече. До понеделник включително температурите през деня ще бъдат 20 градусови. Още във вторник обаче ще се понижат. Утре ще имаме много слънчеви часове и ще бъде почти без валежи. В понеделник в Западна България на много места ще вали краткотраен дъжд. Очакват се и гръмотевици. И така, времето ще бъде хубаво, но за всеки случай си вземете по един чадър в чантата, а тези, които са избрали да останат вкъщи, могат да видят военния парад в ефира на BTV. Ще бъде интересно по суша, по въздух и вода. Продължаваме с още интересни истории и гости след кратко прекъсване за реклама, но преди това вижте как 6 май става Ден на храбростта и празник на българската армия. Цвети Петрунова разказва. Историята на 6 май като празник на българската войска има своя дълъг път. През 1888, 10 години след освобождението, военният министър полковник Сава Мутурков взема решение да се определи единен празник за всички роти и дружини. С размах избира всъщност не една дата, а две. Тези дати са 7 и 8 ноември, като 7 ноември се отбелязва като ден на падналите войници с молебени и панахиди. А следващата дата, 8 ноември, е ден на българската победа при Сливница. Успоредно с тези две дати набира популярност и денят на кавалерите на военният орден за храброст – 17 април. При встъпването на трона на цар Фердинанд датата е променена и празникът започва да се отбелязва на 23 април – Гергьов ден по стар стил. Следващият повратен момент в историята на празника е 1916 година, когато настъпва смяната на календара. Тази смяна води до промяна в датите и на двата празника. Денят на победите от 15 ноември се мести на 27 ноември, а денят на кавалерите на орденът за храброст се премества от 23 април на 6 май. И ако 6 май е една дата, която остава да свети ярко в макар и неофициалния празничен календар на българската войска, то датата 27 ноември е помрачена само 3 години по-късно, когато вероятно не случайно България е принудена да подпише Ньойският мирен договор. Именно заради това остава само една дата – 6 май. От 1934 година празникът се отбелязва пред храм паметник Александър Невски, а едни от най-впечатляващите паради са през 1936 и 1937 година. 1937 година самият цар Борис III връчва новите знамена на българската армия.
като лично той заковава по един златен пирон в дръжката на всяко едно от знамената. За пръв път през тази година е инициирана и традицията да има тържествена заря след парада, като цялото небе над София е осветено от празничните светлини. След края на Втората световна война се стига до пореден обрат в историята на празника. За негови дати са избрани 9 септември, а по-късно и 23 септември – денят на септемврийското въстание. В тон с демократичните промени през 1991 е взето решение за празник на армията да бъде избрана нова дата – 23 август – денят на Шипченската епопея. От 1993 година, пак с заповед на военния министър, е взето решение празникът да се отбелязва отново на 6 май. Тогава е проведен и първият съвременен парад, като по улиците на София шестват само армейски блокове. Парадът е такъв, какъвто го познаваме днес, силите и техниката на сухопътни войски и на военно-въздушните сили, се провежда за пръв път от 2001 година. Българите направиха всичко, което е под човешките сили. Те проявиха изумителна твърдост и мъжество. Генерал Столетов за боевете при Стара Загора. Съботно утро, вие сте със специалното студио на BTV, посветено на Денят на храбростта и българската войска. Честит празник на всички! До обяд следим събитията на 6 май, денят, в който почитаме Свети Георги, патрон на военните, овчарите и на именниците, които празнуват днес. Заедно с колегите Румен Скрински, който е на площад княз Александър I. Марията Димитрова е в един специален манастир, който носи името Свети Георги Победоносец, близо до Гоце Делчев. Почти усещаме аромата на печено агнешко. Мария Георгиева, която е в Златоград, където ще има празник на Чевермето. А Марияна Трифонова ще ни разкаже за празникът на овцевъдите в село Арбанаси, близо до Велико Търново. Започваме обаче от Румен Скрински и площад княз Александър I. Румен, здравей отново! Злати, здравей отново! Добро утро и на колегите, които са по места в цяла България. А тук да ви разкажа, на площада вече се събират представители на военната полиция, които ще се грижат за сигурността на парада. Ще можем и да видим и представителните части на българската войска, колесната и бойната техника, отново след 3 години прекъсване. В момента техниката се придвижва на изходното си положение за навлизане от булевард Цар-Освободител. А до 9.35 часа блоковете на въоръжените ни сили трябва да се построят на площад княз Александър I, където се намирам и аз в момента. В очакване сме и да посрещнем бойните знамена и знамената светини на българската армия. А тази година в аванс ще видим и новата техника и оборудване на силите за специални операции. Така че ще бъде интересно. Останете с нас! Румене, благодаря ти. При теб ще бъдат и ръководните фактори на българската армия, на българската войска. Ниско ще прелитат и самолетите и хеликоптерите, гордостта на военно-въздушните ни сили. Към теб ще се връщаме много пъти в рамките на следващите часове. Сега се отправяме към манастира Свети Георги Победоносец. Той е в град Хаджи Димово, Гоце Делчевско. Манастирът е известен с чудотворната икона, която е оцелявала няколко пъти след пожар. Марията обаче ще ни разкаже повече. Честит празник, Марията! Добро утро и честит празник, Злати, и от мен. Да, мястото тук е наистина много магично. То разказва за чудеса, а то се посещава, и много интересен е факта, че то се посещава и от християни, и от мюсулмани. Всички те са водени от вярата в силата на чудотворната икона на Свети Георги Победоносец тук. Много са чудните истории, които свидетелстват за нейната сила, като тази за 17-годишен младеж, който губи зрението си при катастрофа, посещавайки манастира и молейки се пред иконата, отново връща зрението си. Малко момиченце, пък родено, нямо проговаря след посещение тук. Много бездетни двойки отправят горещи молби в манастира и се здобиват с така желаните рожби. Наистина десетки са историите, които водят хората тук, както на храмовия празник днес, така и през цялата година. Повече за това място разказваме в репортажа, който подготвихме заедно с операторът Асен Димитров. Хаджидимовския манастир – красиво и свято място, кацнало на един от многото хълмове в долината на река Места, в което молитвите биват чути, болните излекувани, а чудесата се случват на всички, които вярват в тях. Свидетелка съм на един човек, дори къде не е християнин, как разказва, нали, за детето, как се ражда с едната ръка
с увреждане, не можело да га движи и идват тука и преспиват, слагат бебето на земята и на сутринта, когато стават, го развиват детето, разповиват и то протяга и двете ръчички и от тогава почти не всека седмица, обаче идва тук да благодари на Свети Георги, на Света Богородица и се моли от цялата си душа и сърце. Чудотворната икона на Свети Георги има своята невероятна история, която засилва още повече вярата на хората в способността и да лекува и да върши чудеса. Така, например, иконата оцелява по чуден начин след големия пожар преди 40 години, когато цялата църква изгаря. Тогава е била голяма част от нея от дърво, покрива, колоните, всичко е било дървено, само стените на храма са били от камък. Единствено иконата на Свети Георги оцелява. От тогава и до днес хиляди хора идват в манастира и отправят горещи молби пред нея, а след време се връщат, за да благодарят. Желаем на всички така да имат небесната закрила и помощ на Свети Георги, да имат неговия пример пред себе си, неговата вяра, дразновение, мъжество. На хълма над Хаджидимово днес се разнася празничен камбанен звън, а стотици вярващи прииждат, за да почитат Свети Георги и да се помолят за здраве и благоденствие. Марията Димитрова от красивият манастир Свети Георги Победоносец, близо до град Гоце Делчев. Благодаря ти. Светеца и вярата в него е много силна и обхваща, между другото, хора от различни вероизповедания. А иначе Свети Георги е почитан като закрилник на овчарите и стадата. Овцевъди и козевъди са се настанили удобно на поляните край Петропавловския манастир, манастир край Лясковец и Арбанас. И причината е Националния събор на овцевъдите. Стотиците гости, които го посещават, ще станат свидетели и тази година на атрактивни фермерски състезания. Какво още предстои, ще ни разкаже Марияна Трифонова. Марияна, здравей и честит празник! Здравей, Злати, и честит Гергиов ден на всички, които празнуват днес. Да, аз се намирам на поляната край Петропавловския манастир. Трудно ми е наистина да ви покажа мащаба на това събитие, което се случва за 11-ти път, защото всичко е разположено върху 160 декар площ. До мен обаче председателя на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, основният организатор на събитието, господин Симеон Караколев. Добро утро и честит празник! Добро утро, честит празник на всички военнослужащи, на всички овцевъди, животновъди, на всички именици. Какво да очакваме тази година на събора? Очакваме голямо настроение, много позитивизъм и естествено над 200 000 човека, така по нашите предварителни очаквания. Вече виждаме боксовете са заредени с различни породи, овце, кози. Да, боксовете са заредени, всички служители са на линия. В момента тече така последни приготовления, за да може да посрещнем наистина от 10 по 1000 хора. Освен обаче животните, какво друго може да се види тук? Казахме 160 декара площ, това са стотици шатри. Да, точно така. Над 2500 квадрата е застроената площ, която сме изградили в предишните 12 дена. Очакваме абсолютно всичко, което е свързано с овцевъдство, като бити традиции, занаяти, фолклор, помина. Много състезания ще има. Състезания, доене, стригане. Естествено, тук ще могат да видят всички посетители и животните, от които се правят така наречените кукерски носии. Една така носия струва информативно около 20 на 1000 лева. Много е интересно и посланието. Българските храни от български суровини. Тази година си имате и друго мото. Точно така, да, на българското производство. Тази година направихме нещо, което до сега не беше правено в България. Земеделски производители, асоциации от всички сектори на селско стопанство се обединихме и създадохме Българска аграрна камара, защото няма по друг начин как да защитаваме общите интереси. А те вече започват да бъдат нарушавани от много, много фактори. Това прави ли ви по-сплутени, по-единни? Да. Осъзнаваме всички, че ние имаме нужда да бъдем единни, сплотени, за да може да защитаваме наистина интересите си като производители. Освен животните, които може да видите тук на Националния събор на овцевъдите, разбира се, има и етномузей Чифлика, на който се показват позабравени занаяти. Тук в момента, доколкото виждам, това е, се прави масло, чепкане на вълна и още много други интересни и малко позабравени традиции, към които е желателно да се връщаме. Надяваме се и времето да позволи това да се случи. Марияна, благодаря ти. Някои от тези неща си ги спомням от моите прабаба и прадядо. А сега се пренасяме в Златоград, където разказахме ви след минути. Започва празникът на чевърмето и традиционните златоградски ястия. С какво привличат стотици гости дори от съседна Гърция, ще ни каже Мария Георгиева. Мария, здравей и честит празник!
Добро утро, Злати, и честит празник. Да, действително, Златоград днес е столицата на чевермето. Може да видите и в момента зад мене. 101 чевермета днес всъщност ще бъдат приготвени, за да може гостите на Златоград, те наистина ще бъдат много, да опитат от хубавия, автентичен вкус на златоградското чеверме. А сега обаче за още за майсторлъка да бъде приготвено едно такова чеверме, ще попита майстор Дичо. Всъщност, вие сте основният човек, който надзирава тук всички хора, които въртят от снощи, предполагам, чевермета. Да, добър ден на вас и на вашата телевизия. Ние всяка година, вече 11-та година, аз правя организацията с помощта на кмета на Златоград, Мирослав Янчев. И още от първата година изляжа, че харесвам моята организация. Кажете ми, колко време е необходимо, за да стане хубаво чевермето? Аз ще помоля оператора да покаже. Тук в момента се върти едно такова чеверме. Едно чеверме поне 6 часа, 7 трябва постоянно да се върти, за да стане напълно готово. А подготовката, предполагам, че е започнала още с нощ. С нощта сме почнали в 7:30 работа и ето до 8 часа не сме спирали. Колко човека са ангажирани днес в... Тук аз съм докарал хора и от тук от града има към 50-60 човека правим организацията. Тая година са 101 бройки, имало случай сме правили по 150, вече сме им организацията от хората 80-90 човека. Благодаря ви много. Да, действително, празника на чевермето тук ще бъде придружен с изключително много и красива музика. Тук се очаква да пристигне и ансамбъл 101 Каба Гайди. Виждате, че и самодейците от читалище Просвета в Златоград също са тук и от сутринта огласят с родопски песни. Само да ви кажа, че аз в момента съм с една носия. Това е автентична празнична носия, родопска, която ми беше предоставена от община Златоград, за което им благодаря. Всъщност, дрес-кода тук на това събитие е да бъдат хората с носии, за да се потопят наистина в празника и да усетят българското днес. Благодаря ти, Мария. Истински празник. Изглеждаш чудесно в тази носия. Между другото, в българската носия са скрити много кодове, точно както и в българските имена. Насякъде името Георги е признато като белег за храброст и победа. Сега предстои една среща с двама любими българи, които са спечелили любовта на студентите и онези, които ги познават. А те никак не са малко. В студиото при Жени Марчева са двама известни именици. Добро утро и честит празник и на вас. Това са професор Георги Рачев и доцент Георги Бардаров. Жени, завиждам ти за приятната компания. Има защо, Злати. Благодаря ти много. Двама георгиевци са вече в нашото студио и сякаш в студиото ни е малко по-светло, защото името Георги значи много добро утро, честит празник, да сте живи и здрави, да носите с гордост имената ви. Светията да ни пази всички, да ни закриля, защото този, може би, най-младия светия въобще в цялото братство, а и отгоре на всичкото, както и Злати спомена, този светия, свети Георги, се ползва с почита и уважението не само на западната църква, християнска църква, но на източното православие, а и в обетованата земя има поне 23 храма, които почитат, мюсюлмански храма, които почитат Свети Георги, 9 от които просто са само в останалите и християни, и мюсюлмани почитат светията, докато в 9 от тях само мюсюлманите. Така, много че, интересно. Супер. Изключителен така белег за това, че всички може да живеем заедно и храбростта и смелостта обединява всички на този. На кого сте кръстен? На дядо ми съм. На дядо. Да. Господин Бардаров, вие. Благодаря, че след празник на всички българи, които празнуват днеска. Видяхме репортажи от Златоград. Искахме да сме при Мария Златоград, нали? Искаме много. Аз имам прекрасни приятели в Златоград. Миналото година бях там, бях с тази носия. Изкарахме си прекрасно. Ако ни гледат сега, ги поздравявам, тъй като не можах тази година, като бях на едно турне извън България и пристигнах с нощи късно. Празникът наистина е много хубав. Аз много си тача и много си обичам името. Аз също съм кръстен на моя дядо Георги от село Кулата. И те са така потомствена връзка. Имам един разказ, който съм написал точно за него. И там пише: на масата седяха Георги Бардаров и Георги Бардаров, което е много хубаво. Така че това е една пряка роднинска кръвна връзка, както е в много български семейства. Наистина е много хубав празник, честита на всички българи. Супер. Сега във вашето име има нещо
двояко, защото хем означава гео и ерго означава земеделец. Хем обаче в нашето съзнание на българите Георги е винаги победоносец, той е винаги и воин. Вие коя част от тези два образа предпочитате да бъдете? Война, човека, който обича да побеждава, или земеделеца, човека, който бавничко, тихичко си върши работата, но в крайна сметка винаги успява, господин Рач? Ами, това си е една амалгама, но все пак воинството при мене взима връх, защото аз не съм виждал в България, или за мен специално, най-тачения паметник е паметника на незнайния воен. Там няма образи, защото война той е неясно. Дори преди повече от 100 години не са командвали, нашата армия не е имала команда наляво-надясно. Той е било слама и сено. Тези момчета, млади мъже, които са загинали за каузата на България, са оставили костите си с Балканския полуостров, а нашата армия била най-силната армия. Ние не сме загубили практически нито една война. Ние сме загубили заради великите сили, които не са искали на Балканите да има силна държава. И ти не виждаш някакви отсечени такива мъже, физиономия, едни рибени очи, изпъкнали. Няма никой. Има на патриарха едно 46-е. И те за теб достойни майко бяха. Господин Бърдаров, в днешно време, сега, 2023 година, в какво е честта, храбростта, достоинството? Тя във всеки един ден да живеем честно, достойно, в неосложно време. Те времената винаги са били сложни, разбира се. Въпросът е как реагираме на тях. Храбростта да се справяме с ежедневните си задачи. Храбростта, може би, вече по-глобално погледното е да защитим достойно името на България. Тъй като знаем, че имаме доста негативни неща в последните години, но България има много и предимства, и достоинства, които си заслужава да бъдат изтъквани. Както казах, върнах се от много голямо турне, на всяка среща с българите в Германия, Австрия, Люксембург. Нека да кажем, това е вашата книга Абсолвот. Те с нея обиколихте много европейски държави. Бяхте в Австрия, Германия, Люксембург, Чехия, Словакия. Да, и двата ми романи Абсолвот и Аз още бърните бяха преведени на немски. С нашото издателство Мусагена направихме това голямо турне. И там ли животът е сложен? Не само за нас. Той навсякъде е сложен живота и той винаги е бил сложен. Всъщност, реално погледнато, ние живеем в най-благодатното време от цялата човешка история. Не бива толкова да се оплакваме. Но храбростта е да посрещаме трудностите с достоинство, да ги преодоляваме. В крайна сметка, всеки един воин, да използвам тази алегория, тъй като това е празника на Свети Георги, ще пада много пъти в живота си. Въпросът е да има силите да се изправи. Това е храбростта. Не, че няма да падаш. Винаги падаме. Въпросът е да имаме силите да се изправим. Казвате в началото на тази книга обаче, че войната винаги се завръща. Защо? Да, много тъжно пророчество. В никакъв случай не съм предвиждал войната в Украина, но като специалист по етно-религиозни конфликти и моето познание за света, това е една моя тъга, че всички грешки, които сме допускали като човечество в своята история, ги повтарям отново и отново и отново. И това е безкрайно късата човешка памет и затова войната винаги се завръща и винаги ще се завръща, за съжаление. Сега, нека да кажем на нашите зрители, че вие не сте просто Георги и Георги, вие се познавате и то от години. Професор Рачев е бил ваш преподавател, вие негов студент, сега сте, разбира се, и колеги. От колко време, професоре, датира това ваше познанство? Да не казвам на колко много години ни свързват, но за мен е привилегия и щастие, че сме заедно и работиме заедно. Добър студент ли беше господин Бърдаров? Какво друго да кажа? Защо не стигнал до тук? Естествено, за всичко това, лакмуса, оценката, това са студентите. Да. Каквото да, и да кажа аз, да. Студентите са тези, те са нашите детайли, които ние изработваме. Много финни, много важни детайли и те нямат нуждата от възхвала, да ни възхваляват за нещо си. И след години, когато те срещнат на улицата, да те поздравят и да кажат, че било удоволствие да бъдат на твоите лекции и са научени. Ето, това е оценка. Какъв преподавател беше господин Рачев?
Да, малцина знаят, тъй като аз съм по-известен като демограф и това се занимава в момента. Малцина знаят, че аз завърших климатология и хидрология, точно катедрата на професор Рачев. И на... Така че за времето знае много неща. Да, знам, вярно е. И в буквален и в метафоричен смисъл. Да. Любим преподавател беше, няма какво да си го крием. Той си го знае и студентите го повтарят това всеки следващ випуск. Синоптичен анализ имах при вас, си спомням много добре. Ничего не си говорим на тема, сега нека се пред камерата ще имаме. Добре, спазваме правилата, разбира се. Спомням си един много забавен случай. Много близък мой приятел от моят курс си явява на синоптичен анализ при теб. Няма да спазваме чак толкова. И, днеска е празник, може да си позволим. И карта на денонощието и той отбеляза как до най-часа през нощта ще бъде слънчево, ясно и хубаво време. Много добре изпълнена като тогава. В полунощ грее слънце. Случва се. Някоя весела история от казармата. Знам, че и двамата сте били, сте отделили време за тази част от живота. Помните ли, професоре? А за мен историите, веселите истории в казармата просто не свършват, защото беше много такъв, много чоглав период, две години, но изцяло ни направи мъже. Най-ценното за мен през тези две години беше, че не предавахме. Научихме се да не предаваме. Понасяхме наказанията, макар че знаехме кой е съгрешилия, но никога не предавахме, защото това в основата предателството може би е толкова отвратително, че няма докъде. И аз сега си мисля, че дори тези хора, които предателите работят за мене, пак не ги уважавам. Това е едно от основните неща. Това голямо семейство, мъжко семейство, което може да понесе цялата гордост и цялата смелост на света. Господин Бардаров, за вас? Явно сме били в различни времена в казармата, тъй като аз нямам никакви хубави спомени от там. За мен беше най-безсмислено загубеното време в моя живот. Весели моменти имаше, разбира се, тъй като аз карах след висшето образование и преди ми 6 месеца бяха в ШЕЗО Плевен, където бяха събрани само висшисти и създавахме много хубави приятелства. Може би това пък при мен е, нали, противоположно на предателството, което беше, че много хубави приятелства се създадоха до ден днешен. Добре, благодаря ви за това, че споделихте време от празничния за вас ден с нас и нашите зрители. Хубав ден ви пожелавам наистина и бъдете още веднъж живи и здрави. Сега, според специалистите, духът на българската армия се поддържа от два символа. Това са музиката и знамената. Общоизвестен факт е, че в петте войни след освобождението няма пленено българско знаме, а с бойните маршове на уста българските войни удивляват света и сътворяват чудеса от героизъм. В следващото видео Станчо Станчев разказва за най-известните маршове на българската армия. Писани по цигарени кутии в окопите, родени от подвизи и храброст, те са неотменно до войниците на първа линия. Те са бойните маршове. Миналото на героичните ни ноти крие много истории. Написани са над 500 български маршови песни, голяма част от тях от български автори, завършили европейски музикални училища. За баща на българската маршова песен е определен подполковник Александър Морфов. Подполковник Александър Морфов служи до 1922 година и за тези 20 години военна служба той създава повече от 40 бойни марша, 12 от които са по негови текстове. Като взводен командир на юнкерите, той се опитва да наложи музикална грамотност сред армейските части. Определен от историци за първи всеизвестен боен марш е Шуми Марица. Той е адаптирана версия на немската войнишка песен, когато войниците маршируват през града. Този марш получава бойното си кръщение в тежките сражения на българското опълчение при Стара Загора и на Шипка през лятото на 1877 година. По време на сръбско-българската война тази патриотична песен се изпълнява като победоносен боен марш, а след края на войната се превръща в първия ни национален химн, какъвто остава и до 1947 година. Велик е нашият войник! Велик, велик, велик!
По време на Първата световна война се утвърждава традицията всеки полк да има свой марш. Най-известната полкова бойна песен е «Велик е нашият войник». Композирана е за един ден през 1916 година от Михаил Шекерджиев по текст на подполковник Константин Георгиев. Това е оркестърът на 61-а Стрямска бригада, създаден е през Балканската война с капелмайстор Дико Илиев. От тогава до сега оркестърът не спира да поддържа жив българския боен марш. Над 50 военни маршове изпълняваме. Горди сме. Горди сме с факта, че сме на това място, че можем да издигнем просперитета на българската армия. Със смяната на историческите епохи се променя и мисията на българската бойна песен. Вместо да поддържат бойния дух, днес маршовете крепят нашата гордост. Това, което няма да се промени обаче, е техният славен звук и героичност. След обед ще се затопли до 18-23 градуса. Освен слънчеви часове, ще имаме и увеличение на облачността днес. Само на отделни места за кратко ще вали. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. В източната половина на България вятърът ще се усилва и повече. До понеделник включително температурите през деня ще бъдат 20 градусови. Още във вторник обаче ще се понижат. Утре ще имаме много слънчеви часове и ще бъде почти без валежи. В понеделник в Западна България на много места ще вали краткотраен дъжд. Очакват се и грамотевици.